Здравейте, Юлия Гогова съм. Намирам се в LR, Health and Beauty, храма за здраве и красота. Започваме с продуктите за всяка жена, които би искала да има. Това са различни глезотийки, червилца, моливчета, сенки и всичко друго, което би пожелала една жена. И от тази витринка също. Ето тук. И продължаваме с серията Aloe Vera. Това е серията с Aloe Vera. С висок процент Aloe Vera. И всякакви глезотейки други. Има кутия за спешна помощ, която аз имам също. Кремче, шампуанчета, слънчева серия и всичко останало. Тук има още кремчета. Това куфърче е невероятно с много видови продукти, които също аз имам. Продължаваме тук с бебешката серия. Още много други хубави неща. Ето тук. Aloe Vera. Гел за пиене 90%, 98%, Freedom серията, различни видове шейкове, серията Mint, невероятна серия. 28 дни здраве. Има също така и други останали неща. Ето е серията Silver, която всяка жена би искала да има. Това е един домашен козметичен салон. Невероятна грижа за лице и тяло. И стигаме до парфюмите. Звездни серии. Прекрасни аромати. Всеки, който би пожелал, може да ги има, и то на прилични цени.